Когато се подготвих за това пътуване, се замислих за вярата в Бога, за чудото да вярваш и да се уповаваш на една по-висша сила. Замислих се и за това какво е коствало на хората през вековете да бъдат добри или лоши, достойни или не чак толкова. Толкова много въпроси, на които не успях да намеря отговори. Затова тръгнах. Тръгнах по пътя към храма. Пътувайки в търсене на изчезващата вяра, стигнахме до монтанското село Георги Дамяново. Във времето на комунистическия режим селото е носило името Лопуш. Вероятно вече се досещате каква история ще разкажем. История за манастир и едно чудо – чудото на световидение. Лопушанският манастир Свети Йоан Предтеча е основан в 10 век, времето когато България е управлявана от цар Петър. Той е син на Симеон Велики и внук на свети цар Борис Михаил, нашият покръстител. По времето на цар Петър са построени много църкви и манастири в цяла България. Страната ни тогава има реални етнически граници, била е една от най-силните държави в Европа. По време на потушаването на Чипровското въстание от 1688 година, манастирът отново е разрушен и възкръсва от пепелищата благодарение на големия църковно-народен будител архимандрит Дионисий, родом от Берковица, който възстановява манастира, построява новия храм през 1856 година. Светата обител многократно е губила свои сгради, свои храмове, но винаги се е възстановявала, защото мястото тук е свято и мястото е осеяно с множеството кости на избитите духовници и православни християни. Едни мъченици на вярата, едни хора, които и сега стоят пред Всеподателя Бога и се молят за всички нас. За светата обител в съвременния вид може да се каже, че тя има една уникална църква с 3 олтара, с 3 свети престола, посветени на Успение Богородично, централния, и 2 странични, обособени като малки параклиси на свети Козма и Дамян, древните лечители, и на свети Йоан Предтеча, като първи монах,
като първи човек, който вярата познава, че е живеел в осамотение, благочестие и съзерцание, и като образ на монашеско подражание и днес във всички манастири. В двора на манастира се намира и костницата Рождество Богородично, където са събрани тленните останки на над 2000 православни християни, мъже, жени и деца, избити в Чипровското въстание. История ужасяващо подобна на тази в Батак. В момента се строи храм, трети в двора на Светата обител, който ще се използва през зимния сезон. Именоване на свети Пантелеймон и света Петка Римлянка, като този храм възкресява имената на други две светини, намиращи се недалеч от Лопушанската света обител и по един или друг начин не са възстановени след разрушаването им. Изгражда се в момента и музей, който ще представя икони, старопечатни книги, ръкописни книги, както и много други предмети от църковния богослужебен ред и чин. Музейната експозиция е свързана с бита на местния край, етнографията, както и много интересни чипровски килими, нещо характерно за този край на България, тъй като не само в Чипровци, но и във всички селища на региона са се произвеждали килими, които са носили надалеч славата и умението на местните българки. Местното население е било силно повлияно от големия на времето град Чипровци. Местното население е повлияно от множеството чужденци, които са идвали в този град. Това са преселници, благородници от Хърватия, много жители на столичния тогава град Константинопол, Цариград, които именно са донесли и килимарството, които именно са донесли и златарската школа, която тук се развива и придобива наистина едни блестящи върхове в сферата на изкуството, в сферата основно на християнското изкуство. Много ценни църковни предмети са произведени тук и се пазят в музеите на всички балкански столици. Много от предметите, произведени в тази школа, се пазят в Синайския манастир, чак в Египет, а и много от манастирите на Света гора също имат предмети от тази златарска, достойна ювелирна школа. Освен златарската школа, която по думите на историците е върха на изкуството за региона, имало и друг отрасъл, не по-малко важен и значим за Чипровския край. Отрасъл, с който чипровци се прославя по цял свят – килимарството. Именно от тук тръгват прочутите чипровски килими. Силно се развиват по това време миньорството и добива на цветни метали. Също така отглеждането на овце, необходими за добива на качествена вълна, основна суровина за килимарството. Производството на естествени багрила била професия твърде уважавана в онова време, като всяко нещо от бита на местните тогава, те са се отнасяли с огромно уважение, отговорност и прецизност и към други отрасли. Местното население по-настоящем е сменило своя облик след Чипровското въстание, при което въстание османският поробител с изключително голяма жестокост и избива по-голямата част. 2/3 от населението е било избито. Друга част от населението емигрира в Австро-Унгария, където и до ден днешен в Банат живеят така наречените банатски българи в няколко селища, които са запазили българския си облик, българския език. А много от чипровските граждани и жителите на околните села след това са се върнали отново в България и са образували други селища. А населението на района по-настоящем е предимно българи, преселени от Ниш, от Пирот и българи от Албания, които след 30 годишната забрана тук да се населва който и да е, са намерили едни добри условия за своето развитие.
Българите от Нишко са известни с името Торваци, а тези, които идват от Албания, те са по-специфични селища и носят характера на чисто православния, но строг дух, който са запазили през вековете. Населението е с големи традиции в производството на тъкан, с големи традиции в производството на добре украсени глинени съдове. Гранчарството също е много добре застъпено. Берковската школа, някои други школи, гранчарски. И тези няколко светилника на българското възраждане се намират именно тук. Берковица, Чипровци и други големи селища. Не на последно място и село Лопушна, сега Георги Дамяново, едно селище, в което имало семинария за подготовка на църковни певци, църковни псалти. В Чипровския манастир е имало също семинария, която е подготвила свещенослужители и учители, а в Лопушанския манастир е имало друг курс за подготовка на църковни певци. Хора, които в църквата изпълняват песнопенията по време на богослужението. Традицията на българската църква е да не се използват хорове, а да се използват певци, които със своето умение, с добрите си гласове, да настройват молитвено вярващите, които присъстват на богослужбите. Тъй като големият храм е с внушителни размери, по модел на храма в Рилската света обител, това създава сериозни затруднения с отоплението му. Трудност се оказва и големият богато орнаментиран иконостас в централната част на храма. Тук е мястото да отбележим, че централната църква в Лопушанския манастир е в стила на светогорските храмове, богато орнаментирана и с внушителни размери. Така се наложило и изграждането на третия храм, където през зимата да се извършват богослуженията. Видинският митрополит Домитиян благословил идеята за съграждане на новия храм с имената Свети Пантелеймон и Света Петка Римлянка. Имена на два манастира, намиращи се недалеч от Лопушанската света обител. Имена на велики светци на църквата, имена на велики вдъхновители на българския род. Имена на светци, покровители на тези места. Храма е изпълнен в един старинен стил и като негов прототип, или по-точно казано като взаимство в уредбата, украсата и изграждането, е взета Боянската църква и два старинни храма от град Несебър. И тъй като манастира е основан в 9 век, идеята ни беше този храм да наподобява строителството от 9 век, от Първо българско царство и с своята автентичност да говори за тези славни времена на светия цар Петър и за основаването на светата ни обител. Това е храма Костница. Така, какво ще ни кажете за него? Той е построен при следното събитие. Когато започват да копаят основите за големия храм, майсторите попадат на един огромен масов гроб. Огромен като площ, но много плитък, където намират именно тези 2000 черепа и човешки останки на избитите християни от целия район, които са се били събрали в манастира и са искали милост от поробителя, но милост не са получили, а са били жестоко изклани, а мнозина от тях отведени в робство. И след като попадат на този масов гроб, взимат решение духовенството, архимандрит Дионисий и протомайстора на църквата, майстор Лило, да построят една малка църква, една костница, където грижливо да преберат всички тези кости и чак след това да продължат строителството на големия храм. Така че по този начин се явила костницата, храма Костница, като една
чисто практическа необходимост, където да могат да бъдат събрани тези мощи на избитите наши предци. И да почиват в мир. И да почиват в мир, и да се отслужват в дните за упокойни служби, свети литургии там, винаги да гори кандил в тяхна памет и християните, когато влизат, да запалват свещи за упокоението на душите им. Църквата на манастира е построена за 6 години. Архимандрит Дионисий искал да построи храм, подобен на този в Рилския манастир, затова заедно с майстора-строител Лило посетил Рилската света обител. При завръщането си майсторът започнал да гради църквата, но виждайки несъответствията, архимандритът изпратил отново майстора до Рилския манастир, за да не допусне грешка, и след второто си посещение майстор Лило направил макет на църквата, като използвал клонките от една кошница. Всички икони в църквата и в двата малки параклиса на територията на манастира са дело на художниците Станислав и Никола Доспевски, племенници на възрожденския художник и иконописец Захари Зограф. Днес това е третата по големина манастирска църква в България. Храмът е кръстокуполен с 3 кораба и 5 осветени кубета. Интересен факт е, че на кубетата има прозорчета, което е рядко срещано архитектурно решение. Майстор Лило е построил общо около 60 храма на територията на Врачанска, Софийска и Видинска епархии. Самия майстор Лило е от българските западни покрайнини, останали в Сърбия, от село Славине, и още от дете се е прочул с дарбата си да строи и да преценява как да изглеждат строените от тогавашните майстори сгради. Той имал вроденото чувство за естетика и за пропорции в строителството. По-късно отива в Рилския манастир, където пребивава няколко години и там затвърждава своите умения при тогавашните учители, които са били в Рилския манастир. Участва в строителството на много храмове, а по-късно, когато сам започва организирането на строителство, е търсен в целия този регион. Починал е в град Берковица, където е живял до последно, и е бил изключително вярващ християнин, много верен човек на православието и един проповедник на вярата, защото със самото строителство той е проповядвал. С правилното строителство в достойния християнски православен стил, характерен за България, той е проповядвал на хората. И неговите църкви до ден днешен само с присъствието си говорят за силата на духа на този човек и за неговата голяма вяра. Преди няколко дни в манастира се случи едно чудо, за което ви споменахме по-рано. Жена на име Мария получи Божие видение, че в стена на манастирската църква е зазидана икона. В Лопушанския манастир Свети Йоан Предтеча, недалеч от Монтана, откриха икона на Света Богородица Трояручица, вероятно на повече от 3 столетия. Начинът, по който находката излиза на бял свят, наподобява чуда. Хиляди хора се стичат в последните дни в Лопушанския манастир, за да се поклонят пред иконата на Богородица и Младенеца. Тя беше открита след пророчески сън, зазидана в една от стените на обителта. За съжаление, поклонниците вече са успели да изцапат с разтопен парафин на старата икона. С голяма точност и прецизност тя посочила точното място, къде се намира иконата. В манастира се съхранява чудотворната икона на Света Богородица Милостива. Поклонници твърдят, че навеждайки се над нея, се виждат как текат вадички с миро. Чудотворната икона на Света Богородица Милостива, която е мироточива икона и 2 пъти източва миро от себе си преди 2 страшни и кръвопролитни събития. Преди Септемврийското въстание 1923 година и преди началото на Втората световна война. Това са сълзите на Света Богородица, която тя пролива, виждайки и чувствайки какво братоубийство очаква този край, Европа и света.
Наистина най-страшното нещо и най-страшното престъпление срещу Светото Евангелие, срещу вярата е братоубийството. Това е антипод на любовта, на братолюбието, на единството между хората. И с тези сълзи от миро, Света Богородица е искала да каже на хората да намерят любов помежду си, а да не се избиват като диви животни. Дори по-страшно. Дивите животни имат мярка. Те убиват, за да се нахранят. И това е естественият процес на техния живот. Но злите човеци и обладаните от зли сили човеци избиват своите братя безцелно, навличайки си най-страшното осъждане. Липсата на братолюбие. Липсата на Христова любов. Тази икона е показала много чудеса. Изрисувана е през 1856 година от големия художник Станислав Доспевски и много християни, молейки се пред нея, са получили изцерение, много бездетни майки са получили чада и много разбити семейства са се събрали отново. Така че тя е показвала своите благодатни знамения и чудеса пред много човеци. Голямо Божие благословение за светата обител, за целия този край е и скорошното намиране на старинна икона, зазидана в тайник в стената в централния храм. Едно знамение, което Бог ни дава, за да ни укрепи в тези трудни за всички нас години. Нашия край е най-бедния в Европа, най-окаяния, но ето, че Бог ни дава знаци, за да ни каже, че ни обича и че трябва да дързаем, да се борим и да градим достойно своето бъдеще. Друга голяма ценност е иконата на Исус Христос, чийто поглед следва посетителите където и да се намират в църквата. Манастирът е бил сред любимите места на българския писател Иван Вазов, който е написал една от главите на романа Подигото именно тук. Манастирът Свети Йоан Кръстител или Свети Йоан Предтеча днес е действащ мъжки манастир, в който се предлага и настаняване. Обявен е за архитектурно-художествен паметник на културата в брой 39 на Държавен вестник от 1973 година. Храмовия си празник Светата обител чества на 7 януари, денят на Свети Йоан.